дошли отново в YouTube канала на CryptoNews.bg. Днес ще разгледаме Dogecoin, единствената криптовалута в момента, която има ръст с близо 60%, докато целият пазар рязко пада. Каква е тази монета? Защо цената й се дига? И трябва ли да я купите? Виждаме, че пазарът в момента определено търпи огромен удар, спад от близо 6%. Обемът обаче е нараснал с близо 90%, а индексът на страха и алчността все още е неутрален. Биткоинът се движи на ниво от $92 000, но Dogecoin абсолютно доминира. Нека разгледаме Dogecoin. В момента се класира на второ място в раздела с тенденции. Той е нараснал с 55% за деня, 10% за седмицата, но все още е надолу с 51% за 30-дневния период, което все още може да създаде прилична възможност за купуване. Говорейки за възможности крипто за купуване, искам да подчертая, че криптопроектите в предварителна продажба, които трябва със сигурност да проверите, е Mind of Pepe. Отрази го внимателно и изглежда, че предварителната продажба ще приключи скоро. Този проект дава пасивни доходи, като си стейкнеш долари Mind криптото около 332% като награда годишно. В момента те са събрали над $6,8 милиона. Това е AI агент и се води AI криптомонета, брандирана около Pepe. Видяхме, че AI агентите са доста популярни в този бунт, както и монетата на Pepe като цяло. Страхотен проект за предварителна продажба, в който да се включите, особено ако търсите нови проекти, в които да инвестирате. Сега се връщаме към Dogecoin, тъй като той се изпомпва с още 73% за деня. Както казах, за месеца все още сме на червено. Паднахме с почти 48%. Доближава се до най-високите стойности за всички времена, но все още не е там, но всички са просто поудели по тази монета. Инвестирането в Dogecoin беше добро за мен, а сега става наистина страхотно. Нека направим този диамант още по-популярен, тъй като той определено расте. Той е с пазарна капитализация около $1,1 милиона, така че все още е токен с относително малка капитализация. Ако влезем all-in и той достигне абсолютен връх около 16-17 милиона пазарна капитализация, ще се опаричим доста. Така че от 60% ние гледаме да стигне по 17%. Но възниква въпрос, може ли да стигне до $100 милиона пазарна капитализация? Това може да е следващата ни голяма печалба по 100. Изглежда, че е внедрен в Ethereum. Те имат ръководство как да купя. Може да купувате с Metamask, да купувате с Ethereum или да разменяте на Uniswap. Те също имат вграден Uniswap на вебсайта, където можете да купувате директно оттам. И както винаги помнете, нищо от това не е финансов съвет. Винаги правете свое собствено проучване преди да инвестирате пари в криптовалутите, които разглеждаме в този канал. Да имате един прекрасен ден от CryptoNews.bg и ако харесахте това видео, абонирайте се, харесайте, коментирайте и ще се видим скоро.